Всички ме гледат, тъй като аз съм с белезници и арестант. Гледат на червени и прочее. След това разбрах, че това са подбрани проститутки. За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги, той един е много прост. Разполага с лични телефони, на времето ми взе всичките жетони. Тихо чета ти гледа баскетбол, купил съм на жената и карелия без бандерол. Палава е и обича облегалки гола. Чайче си харесахени сандалки в мола. Лека по лека и нещата си отиват към бой. А ти за какво ме излага, че каен е твой? Не ще да взимам на пешо калибрата, ама той ми обяви бати цифрата. И какво е то твое, не ще да те пипа? Ела Мацо, много ти е хубав клипа. Кажи на плажа, къде ти влиза пясък. Аре да произведеме новини за блясък. Как не мога да се похвалят, какво се случи? Ще се разчуем, много грубо ще се получи. Да не стане да ми пратят призовка. Ще ти уредим тройка с устата и совка. Много си се разгонили в твоето село. Ело у хотело да те черпа нещо. Тя ми вика: Пия само бело вино, пич. вземи я селкато, ела на какао бич. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка.